Кините удар на Платини от далечна дистанция. Сън да го вдигнеш пената, той поема ЦСК и вечер да го вълниш. Той пак ще бъде човекът, който винаги ще може да помогне. Тави Шведа да пази и Спас Делев и включилия се от втора позиция Яни Зико. Нямаше засада при включване на Тони Калво. Той влиза в наказателното поле. Има възможност да стреля. Мбули спасява, след това Адемар чисти. Адемар се е включил по лявото крило. Центрира в наказателното поле. Мораес се бори за позиция. Има възможност вече да стреля и го прави. Рис блокира. Нов удар и спасяване на Пламен Илиев. Страхотно положение за ЦСК. Ето го и неговото подаване. Там колебания и това е гол. 1-0 за ЦСК. Яни Зико успява да открие резултата в 26-та минута. Удар изпълнен от Галчев. Ето виждате още веднъж как бе оставен абсолютно непокрит във вратарското поле през човек. Топката да стигне до кръка до левия крак на Яни Зико, който вкарва 9-тия си гол в първенството и дава аванс на отбора на ЦСК в тази 26-та минута. Ще се да бъде едно много силно попълнение за Левски през лятото. Дъсти Мюлдер сега в наказателното поле. Удар на Мюлдер. Топката преминава покрай вратата. Който добре финтира и центрира топката на кръка на Мюлдер. Стреля с десния крак холандецът. Орлин Старокин. Сега Орлин Старокин не получава. Има възможност да центрира. Прави го! Костадин Стоянов изчиства. Имаше претенции за игра с ръка. Гаджев ще изпълнява този ъглов удар. Йолов играе с глава, получи си рикошет. Топката излиза в още един ъглов удар, отново вляво. Много центриране в наказателното поле. След това Сержиньо Грин не успя да не се удар. Това прави Йолов и какво спасяване на Мбули. Сержиньо Грин. Сега стреля директно към вратата. Топката лети в страни от вратата на Пламен Илиев. Много хитро. Йово върна. Решава да играе самостоятелно, влиза в наказателното поле в купа от играчи. Продължава удар след това на Румен Трифон, не на Демар. Райков, ново изсипване на топката в наказателното поле. Иван Цветков пада и тук има сигнал, но жълт картон за Иван Цветков. Ето още един път ситуацията. Доста лесно падна Иван Цветков. Подаване на Йолов и сега перфектни условия за контратака на ЦСК. Спас Делев е с топката. Удар на Делев покрай вратата. В третата минута на добавеното време за тази си реакция сега Георги Иванов ще чели вечното дерби с гол на Яни Зико. 1-0 за армейците тази вечер на стадион.